Създадохме един контур, който, за който използвахме правоъгълник, и създадохме контур, по който би се развила тръбата за създаване на краката на стола, а този контур, който създадохме, е за облегалката, т.е. тръбите, които ще държат облегалката. Ще ни са необходими още един елемент ще ни трябва. Това е самата форма на тръбата. Ще използваме за тази цел, можем да използваме примерно някакъв правоъгълник, или пък да използваме даунт, ако искаме да направим кръгла тръба. Аз обаче ще се опитам да използвам правоъгълник и ще създам сплескана тръба, като ще изчертая в топ-плейна и горе-долу ще се съобразя с размерите, каквито са ми необходими. Около 10 мм на 40 е смачкана тръба, така че аз ще направя един правоъгълник ето тук. Ще го направя със съответните размери. Ето, примерно 40 мм в тази посока. В тази посока трябва да бъде 10, а в ето тази да бъде 40. Не 400, а 40. Ще преместя в... Тук имаме двата цвята на контура, като единият е този червеният, който е за облекалката, и този по-светлия розовия, да го наречем, е свързан с краката. Така че аз ще създам инструмент. Сега ще създам този правоъгълник. Ще го обърна в Editable Spline, за да имам точките. Ще отида в този Editable Spline и ще избира Vertex. Ще избира четирите вертекса и отново ще отида и ще направя филет. Като за размера на филет, знайки, че това е 10 мм, ще избира да бъде някъде около 3 мм. И тогава ще приложа филет на всички тези точки, които съм селектирал. Следващата ми стъпка, която ще направя, да изляза от самия сплайн, да му направя едно копие. Но преди да направя копие, ще направя следното нещо. Ще избира Scale, ще натисна Shift и ще хвана ето това нещо, като по този начин ще създам втори контур и вече ето по този начин ще се опитам да създам еднаква дебелина на тръбата, въпреки че ако трябва да бъда прецизен, трябва тук точките да ги свържа, да приложа филет като разликата, но в случая, понеже тръбата няма да се вижда, вътрешната част, повече я правя, за да покажа как се работи и се създава такава тръба. Сега, ако имам два контура, те не могат да бъдат използвани едновременно. Т.е. ако искам да създам тръба, която да има, да изглежда като тръба, тези два контура трябва да ги събира. За да ги събира, ще избира Editable Spline с десен бутон, Attach, и ще добавя към него ето този. Сега ще имам два сплайна, външен и вътрешен сплайн, като по този начин ще мога да получа тръба само с дебелина. Ако бяха два отделни контура, трябваше да създам плътен елемент, втори плътен елемент и от първия да извадя втория. Но това няма да се случи. Сега да се върнем в 3D пространството, да покажем къде е нашия елемент. Ето го тук долу. Ще си го преместя, но не е задължително местенето на този елемент. Той може да бъде на такова място, на което само да бъде видим. Само за секунда. Така че създадохме, пак да отворя да се виждат всички елементи, създадохме един контур, чрез който ще създадем краката, втори контур, с който ще създадем тръбата, която ще държи облегалката, и създадохме контура, който пък ще играе ролята на формообразуващ. И сега какво ще направя? Ще използвам команда, чрез която ще създам две тръби. Една тръба, която ще има ето тази форма, и втора тръба, която ще има тази форма, като формообразуващата повърхност или формообразуващия елемент ще бъде ето този. За да приложите подход, е необходимо да знаете, че ще използвам командата Loft,
която е свързана с т.е. лофт, произлиза от корабостроението. И ако някой от вас се е занимавал с корабомоделиране, моделиране на кораби, е попадал на такива скици или чертежи, в които кораба е даден в профил и анфанс. Когато е даден в профил, се виждат множество контури, които вървят от по-голям към по-малък, които определят самите форми на кораба, и е дадена една крива, която описва най-долния ръб на самия кораб, по което става това предвижване или създаването на тези контури, които в последствие, след обличането им, получаваме формата на самия кораб. В тази връзка аз ще използвам командата LOFT. В случая аз ще използвам само да създам някакъв плътен обект, като имам някакъв път, като пътя ми може да бъде отворен, какъвто е случая ето този контур, а може и да бъде затворен. Но тъй като правя стол, командата LOFT ще използвам само в тази характеристика. По принцип, ако трябва да я отнеса буквално към другите програми за 3D моделиране, функцията, която ще приложа, е равносилна на sweep, или това е движение на контур по път. Докато в другите програми, които 3D програми, имаме и втора команда, която е LOFT, като при тези програми LOFT е свързане на два контура чрез някаква формообразуваща. На този етап ние няма да се занимаваме с възможността да свържем два разнородни контура чрез някаква формообразуваща или чрез някакъв път, като това можем да го, може би ще го направим малко по-късно или ще се върнем към него на по-късен етап, и то в тези случаи, в които на някой от вас ще му бъде необходимо, за да направи нещо подобно. Но такива сложни обекти на вас на този етап няма да ви се наложи да правите. Така че да покажем как работи командата LOFT. Тя се намира в таба Create. Намира се в геометрия, само че не е стандартните примитиви, а там, където бяха логическите операции или така наречените Component Objects, имаме освен Boolean, имаме LOFT. Как се работи с LOFT? Сега ще отворя този прозорец на цял екран. И ще започна, като за да стартирате LOFT, трябва да имате поне един селектиран контур. В случая аз съм селектирал пътя. Натискам LOFT и ето тук се отваря един прозорец, в който накратко ще кажа какви елементи има, тъй като ако някой от вас използва по-нова версия, нещата могат да изглеждат малко по-различни, но грубо казано имате Get Path и Get Shape. Shape винаги трябва да бъде затворен контур, докато Path може да бъде затворен или отворен контур. Така че аз имам селектиран елемент, линия 1, ето тук е показано, и ще използвам някакъв метод, който в случай аз ще трябва да избира GetShape. Когато избира GetShape, ще мога да покажа шейпа или контура, чрез който ще направя самата форма. Съответно, тук имаме различни етапи на визуализиране. Може да премахне първоисточника, може да го копира или да бъде Interlace. По принцип ви съветвам да си оставите Interlace, което означава, че този контур и формата ще останат като геометрични обекти, но в същото време ще приложите, т.е. получен обект, ако след това промените тези, било то формообразуващия контур или пътя, то ще се отрази и върху генерираните обекти. От тази гледна точка сега ще трябва да избера Get Shape и да посоча, когато застанете тук, се променя контура и се случи нещо. Сега, интересното е, че тръбата не се получи така, както я планирах, но това няма никакво значение. Приемам, че лофта ми се е получил на по-късен етап, понеже посетителски столове шейпа се намира по ето този начин е разположен, т.е. тръбата не е в големия си размер странично, там е малкия размер, но
Ще приложа командата LOF още един път, като ще използвам този път, но същия shape. Отново ще натисна get shape. Сега отново се получи този резултат. Сега ще опитам да направя едно редактиране само на shape-а. Другия вариант е да се опитам някъде от тук да редактирам, само че не си спомням дали имаше възможност за завъртане. И е много странно как се получи. Сега, ако въртите този обект, резултат няма да се получи в завъртане на тези неща, а аз ще ги променя чрез скалиране. Така че ще се върна в изглед отгоре. Ще се взема, само че ще приключа с лофта. Ще преместя ето този обект. Ако се опитам да го завъртя, няма да имам промяна, но ако избера да променя, т.е. да отида в Modify, ето тук, да отида в Vertex и примерно да хвана елементите. Сега тук няма да имам много голяма възможност за контрол и ще трябва да го направя визуален този контрол. Променям посоката. Съответно, ако хвана ето тези и ги приближа в другата посока, би трябвало вече да съм получил, що бъде правилен размер. Добре беше да си направя отново правоъгълник, но по-важното е, че получих ето този резултат. Като съответно сега вече ще изляза от редактиране на този формат. И виждате каква е ползата. Направих промяна в контура, а той оказа влияние върху и върху двата елемента. Сега ще отместя този контур малко на страни, като ще се стремя да ги допра тези две тръби, тъй като в действителност те са допряни. След това ще направя копия на тези елементи, като отново, когато правя копия, ще използвам, ето използвам Shift, отмествам на някакво разстояние. За сега няма да се интересувам какво е разстоянието, тъй като след малко ще направя още едни помощни елементи. Преместих отново от вътрешната страна този елемент. Тук ще трябва да направя две тръбички, които да преминават от тази страна до другата страна и в последствие ще трябва по някакъв начин да ги обединя тези, нали, да направя някаква група и така нататък и така нататък. Ще застана отстрани от изглед left, ще отворя стола си. Сега виждате формообразуващите на долната част, само че трябва да, може би не ги хващам добре, но хванах ето тук и се опитам да... Да. Вижда се друг елемент, но за сега това не е толкова важно. Ще направя тръбичка, която е права, но ще използвам или цилиндър, или може би по-добрия вариант е да си направя даунт, с която да направя моята тръбичка, външния диаметър, вътрешния диаметър. От тук ще ги задам, ако приема, че тръбичката трябва да е с радиус, т.е. с диаметър някъде около 18 мм, 9, радиуса трябва да е 10, дебелината, ако искам да задам 1 мм, то тогава, примерно, това ще ми бъде 8, този размер ще ми бъде 9. И ще имам моята тръбичка, като съответно аз ще я наместя така, че да опира и в двете тръби. Съответно тук ще избира, но ще трябва да погледна, ето така да ги хвана и двете, за да мога да ги повдигна заедно. Визуално се опитвам да допра този контур. Като приемам, че тази тръбичка ще бъде заварена отдолу под тази рамка и над тази, където е седалката ми. Съответно, това е само контур, което направих тук.
ще трябва да приложа екструд като модификатор. Ето тук имам Down, размерите мога да променя, модификатора ще бъде екструд. Така, използвахме го миналата седмица в лекцията. Ще задам някаква стойност. Тук е добре да го направя, примерно, нека да бъде стола ми, нека да бъде широк 400 мм. Съответно, ще преместя тази тръба или ще я подравня, може би по-правилният начин е вече да започна някакво подравняване на елементите, като преди това ще направя копия на самата тръба, ще я преместя ето така напред, като да, ще направим копия на тръбата. Погрешно. Така. Продължаваме. Следващото нещо, което ще направя, тъй като тези две тръби са подравнени, ще направя подравняване на стола по тръбите, като по този начин общата дължина на широчина, извинявам се, на стола ще бъде 400 мм, височината до тук ще бъде 500, съответно това ще бъде напълно достатъчно да станат нещата. Подравняването ще бъде примерно на този елемент, ще бъде към тръбата, след това този елемент ще го подравня към ето този, като основното ми подравняване ще бъде по ос Y, ето тази, която е, извинявам се, по ос Х, която е червената. Така че избирам си този елемент, избирам подравняване, ще посоча тръбата, като ще използвам минимум и максимум. Фактически, ако на двете места посоча максимум, без да използвам Z и Y позиция, ще имам подравняване в края, казвам ОК. След това подравнявам ето този елемент към, само за секунда пък малко... Да, тук е ОК. Подравнявам този елемент към този, без да използвам друга ос, освен ос Хикс. Отново избирам Хикс. Само че тук ще използвам на първия ми обект ще бъде максимум, а на този към който подравнявам минимум. Следващата стъпка е да подравня ето този елемент към края на тръбата. Подравняването ще бъде пак по ос и хикс, извинявам се, но ще бъде минимум. Двата елемента ще бъдат минимум. И следващо подравняване на този елемент към ето този елемент. По този начин мога да приема, че металната конструкция на стола ми е подравнен, така че първият ми обект ще бъде по минимум, този към който подравнявам ще бъде по максимум. И по този начин столът ми е подравнен. Сега виждате, че и формообразуващия елемент и двата пътя, които използвах, са видими. Т.е. ако се върна ето тук в този контур и си избира някоя точка, искам да променя, примерно струвам се, че това разстояние е малко по-дълго, отколкото на мен ми се иска, или обратното, мога да го изтегля, теглейки, променяйки контура, променям елемента. Сега има някаква малка вероятност, когато правих копия на тези два елемента, да съм използвал копия, а не инстанс. Затова аз няма да променям, но ако бяхте използвали инстанс, то тогава променяйки тази крива, щяхте да променете и тази тръба, и съответно и другите тръби. Но да приемем, че всичко е ОК. Сега ще се скрия формообразуващите елементи, като ги посоча, тъй като няма да ги изтривам, тъй като не знам дали на по-късен етап няма да ми трябват. Избирам си Hide Selection с 10 бутон върху екрана и скрий селекцията. Имам конструкцията на моя стол. Мога да приема, че ако създам тези тръби и ги заваря някъм друга, ще се получи ето тази конструкция. Следващата ми стъпка е да създам седалката и облегалката, като в действително седалката е и облегалката са изградени от два елемента. Един елемент е капачка, в която се сяда, и има мека част, която се намира в тази капачка.
Така че аз в случая няма да се опитвам да създам тези два елемента, но коректно би било, ако правя стола, да си направя не само двата елемента, които са за седалката и за облегалката, а да си направя и съответно тапи, които ще имам в горния край. Ето тук ще направя от пластмаса да изглеждат съответно странично, ще направя пластмасовите детайли. Отпред ще направя пластмасов детайл и важното е обаче да погледнем ето тук в 3D пространството. Имаме ето това нещо, което изглежда вече наистина като тръба, а не като някакъв плътен детайл. Сега ще направя своята седалка, като начинът за изработване мога да го започна от повърхност, мога да го започна от бокс, мога да го направя по всякакъв начин. Като идеята ми е да направя седалка, която да стъпва върху ето тази тръба, да има някакво потъване в средата. И сега ще ви покажа нещо важно, което може да използвате, а именно, че не е необходимо да работите с целия обект, а аз ще работя само с половината. Като в тази посока ще направя следното нещо. Ще създам някакъв контур. Ще използвам основна линия. Брой на точките, които ще създам, държа Shift, ще бъдат толкова, че в последствие сега ще започна да малко да не ще изляза още малко напред. Ето така. И ще сляза надолу. Като създадох една формообразуваща линия, ще създам от тази формообразуваща линия някаква повърхност чрез екструд, но първо с Vertex ще използвам, за да създам филет. Така, подминал съм го филет, ще се върна. Ще задам някаква кривина около 25 мм, която е напълно достатъчна, каквато е в случая. Бих могъл да хвана тези точки и да се опитам малко по-равномерно да ги разположа, тъй като можех да не правя този брой точки, който създадох, но понеже ще искам на по-късен етап да използвам някои от тези точки, за да създам длъбнатина, като ергономична длъбнатина за сядане и съответно евентуално при облегалката. Така че след като съм готов с тази линия, ще пробвам да приложа екструд. Би трябвало да сработи. Когато имате линия и приложите екструд, ще създадете, само да избера командата, и ето виждате, че при екструд получих на 400 мм, само че аз ще използвам 200 мм да бъде, тъй като приемам, че това ще бъде половината ми. Ще създам и няколко повърхности, които ще разделят тази формообразуваща. Както създадох ето тези точки, за да получа тези ръбове, ще създам и няколко допълнителни елементи, които ще използвам в после, за да модифицирам. Така че създадох моята повърхност. Сега ще я преместя в някои от посоките. Може би е добре да подравня по някакъв начин. Аз съм в екструд. Да, мога да си избера подравняне. Ще подравня по ето тази повърхност, само по хикс. И ще подравня по минимум, като по този начин си гарантирам, че ето тук в тази повърхност, само да отворя на цял екран, е точно в средата ми. Следващата стъпка, която ще предприема, е бих могъл да конвертирам тази повърхност в да не е по този начин да я използвам, а примерно бих приложил, да кажем, един нов модификатор. Edit, хайде, нека да бъде Poly. Когато я превърна като Poly, като повърхност, аз отново имам своите точки, които мога да хващам. Сега няма да ви го показвам, но има така да наречем Soft Selection може да се използва. Сега съм отгоре. Примерно мога да хвана ето тези точки. Да отида ето тук и да направя едно леко слизане надолу.
съвсем леко, няколко милиметра. След това да се върна и да хвана ето, ето тези точки и още съвсем малко да ги преместя надолу. Като по този начин получих една вдлъбнатина, която сега в момента не изглежда много добре, но на по-късен етап това нещо ще бъде променено. Сега мога да приложа Shell, ако искам. Другото нещо, което обаче мога да приложа, е да модифицирам, т.е. да направя така наречената симетрия. Ако си спомните, миналата седмица се опитах да го приложа за 2D контур, но не сработи. Тук обаче мога да приложа симетрия като модификатор. Когато приложите симетрия, ето го симетрия, той добавя втори елемент, като съответно тук ми по принцип е избрано по ос хикс, по ос игрек или по ос зет. В моят случай е добре да бъде по ос зет. Като след като приложа симетрията, имам вече само един обект вътре в... И сега ще се опитам да първо да отворя и да го огледаме. С съответната вдлъбнатина, тъй като имам симетрия приложена, като тук бих могъл да променя мястото на симетрията, но аз съм доволен, тъй като pivot point ми беше точно където е средата на моя обект. След като приложих симетрия, при прилагането на самата симетрия, ако погледнете тук, отивайки, излизайки от mirror, отивайки в симетрия, има така нареченото weld seam. Когато са включени тези опции, точките, които се намирате тук, се обединяват. Следващото нещо, което ще направя, е да приложа Shell. Направо ще го извикам Shell и ще задам дебелина, като самата дебелина в случая няма да е 2,54, а ще е в рамките на 8 мм, 6 мм може да е дебелината. Сега да видим дали... Съответно имаме Inner и Outer, ще избира 6 мм, да, изглежда вече малко по-добре. След като съм получил този резултат, бих могъл, ако искам на по-късен етап да работя върху обекта, бих могъл да си направя копия, което да запазя, защото нещата, които ще правя от тук насетне, са малко по-грубовати и са свързани с това, че аз ще се опитам да закръгля ето тук, а може би правилното беше да се върна преди шела, да се върна преди симетрията, да отида ето тук и съответно да се опитам да хвана точка, ето този въртекс, ето тук, и да се опитам да приложа, въпреки че може би няма да ми се получи добре, да приложа филет в рамките на някаква стойност. Само че трябва да си намеря самия филет, дали имам възможност. Така, търся, екструд имам, чамфър. Чамфър бих могъл да приложа. Сега, когато работите с повърхности вече, освен че може да приложите командата, ето тук имате settings. Когато стартирате settings, съответно може да задавате стойност. Примерно ето тук може да указвате каква да бъде кривината. Лошото е обаче, че имаме ето тези повърхности, които са тук и те ще им попречат да направят закръгление. Пък исках да направя закръгление, така че аз сега ще се откажа да правя закръглението. Ще се опитам да го направя по друг начин, след като приложа Shell и симетрия. Ще се опитам да хвана ръба и на тези ръбове да им приложа филет или чамфър. Не знам колко добре ще ми се получи. Ако искам да използвам тази повърхност, примерно искам да я сложа да използвам като част от седалката, само да изтрия някои елементи, мога да си направя копие. Примерно правя копие, запазвам го, с десен бутон го скривам, тъй като на по-късен етап мога да го използвам. Сега ще конвертирам този елемент в Editable Poly и съответно ще се опитам да хвана ръб
Въпреки, че можех да се опитам и на... ето ще хвана H. И на този H ще се опитам да му приложа chamfer. Съответно, тук имам възможности за размера на chamfer. Да приемем, че някъде около 60 мм ще бъде. Другото, което ще направим, е да увеличим броя на стъпките, за да се получи ето тази кривина, като също ще посоча и ето този ръб, за да получаваме едновременно резултат. И ще се опитам и ето тук да го приложа, въпреки че може би тук няма да ме пусне. Да. Така че тук няма да мога да получа това закръгление. Ще трябва да го направя по друг начин. По-важното, че в задния край 60 мм са много, визуално 50 ще направя. И след като всичко е окей, натискам ето този бутон окей и имам закръглението. Съответно, може би ще се наложи да отида в ето тук и да наместя по-внимателно седалка. Сега тази седалка прилича повече на дървена, така че също работи. Ако имам нужда сега да правя допълнителни, не ми харесва лъбнатината, бих могъл да отида в Vertex. Важното обаче тук вече да знаете, че след като сме конвертирали в Editable Poly тази повърхност, вече точките, освен че имаме в горната част, имаме и в долната, затова е може би по-добрия вариант, когато селектираме някакви точки, примерно искаме да хванем ето тези точки. Когато ги се заградим, ние хващаме и горните, и долните и бихме могли допълнително да направим някаква промяна на седалката, като по този начин имитираме съответно влъбнатина. Но когато имате Vertex, ето тук имаме Soft Selection, съответно може да го включите тази Soft Selection. Като тук може да задавате различни стойности, имаме Section Value, примерно може да хванете само една точка, примерно ето тези точки може да хванете и съответно да приложите някаква, виждате, тук имаме 500, което е твърде голямо, но ако задам 200, нещата ще се променят, съответно броя на може да засилите или да намалите и съответно когато вече местите, резултатът се получава много по е много по-плавен от този, който аз направих на ръка. Сега ще се върна и ще се откажа от всички тези неща, които направих, свързани с Vertex. Да. Но съкръгленията ще ги запазя, използвайки chamfer и задавайки по-голям брой сегменти, който имам. Съответно, забелязвам дефекти, които са свързани с мястото. Леко ще трябва да повдигна седалката си, за да изглежда по-добре. Не трябва да имам такива потъвания. Съответно, трябва да си направя облегалката. За да направя облегалката, ще използвам почти същия ефект, само че в какво ще се състои той. Може да използвам и някакъв бокс с повече сегменти. Сега по-важното е, което ако решим да създаваме чрез бокс, да не бързаме да го сложим под наклон. Тоест, ще отида да създам един бокс. Ще си избира геометрия. Ще се върна в стандартни примитиви. Ще си избира бокс и бокса ще го направя ето по този начин. Ще задам някаква дебелина. Ще го оправя от тук. Примерно ще кажа, че това е 200. Въпреки че 200 трябваше да бъде, това е по-добре да е 200. Дебелината отново ще направя 6 мм, колкото е облегалката. Седалката, извинявам се. Следващото нещо, което ще направя е малко по-голям размер на облегалката. Нека да бъде 300. Не, 250 е по-добре. Правя го визуално. Съответно ще го преместя малко нагоре. За сега това е само визуално гледам нещата, без да го подравнявам. На по-късен етап ще направя самото подравняване. Съответно ще преместя, т.е. ще направя няколко неща в бокса.
ще задам повече, т.е. ето тук ще задам, да кажем, 4 на 4 елемента, като по този начин създадох по-голяма мрежа и именно по този начин обяснявам как стават лесно нещата. Сега бихме могли да се опитаме това нещо да го конвертираме в или да му приложим модификатора, може би по-правилно да отидем и да му приложим модификатора Edit Poly. След като му приложим Edit Poly, ще имаме достъп до точки. Да се опитаме да хванем ето тези точки и ще се опитам да включа сега, това е Selection, а тук ще използвам Soft Selection. Ще я включа. Тя се приложи върху по-голям размер. Значи, ще се опитам да намаля ето този размер, да кажем, до към 100 точки. И когато изберете до 100 мм, извинявам се, виждате как хвана ето тази, стигна до тази зона. Значи трябва да увелича може би 150, за да хване съседната. Хайде 200. Да, ето това нещо исках да направя. И се опитвам да придвижа ето така. И това означава, движейки първи елемент повече, следващите го следват плавно, а тази част остава на същото място. Мисля, че това е достатъчно като прилагане на команда. Следващото нещо, което ще направя, е да се избира H, да посоча ето този ръб и съответно долния. Само че хванах грешен. Нека да хвана този. Ще минимизирам soft selection. Ще стартирам отново този елемент. Съответно ще задам някаква стойност около 40 мм и ще задам малко повече елементи, да кажем до 4-5 елемента, като съответно ще се опитам да се приближа и до горния край, за да приложа и върху ето този ръб. Прилагайки върху този ръб, харесва ми, казвам ОК, само че забелязвам, че пък отдолу ми изчезна, явно ще трябва да приложа още един път със същите стойности. Надявам се да ги помни. Помни ги. Съответно, тук имаме различни опции, свързани с начина за изработване. Много полезно работят. Следващото нещо, което ще направя, е да си преместя Pivot Point-а. Сега тук, когато изберете Pivot Point, може да му кажете да бъде центъра на обекта, както е в момента, или да го подравните Align to World, или да го преместите ето така, като съответно трябва да разчитате, че ще оцелите, или да се опитате да включите ето този метод, при който ако сте си включили, той ще се залепи за тази точка. След като съм преместил Pivot Point-а, изключвам Affect Pivot Point, прилагам, бих могъл да приложа по-точно, или сега не знам дали е необходимо, но оставям така с едно малко предчувствие, че може би е хубаво е тази страничната повърхност да я премахна, за да може да се завари на по-късен етап. Така че аз сега ще си изключа това нещо. Ще се избера полигон. Ще се приближи и ще посоча ето този полигон. Ще го изтрия. Този също, като по този начин отварям, грубо казано, седалката, тъй като искам да приложа симетрия. Ето го симетрията, само че в коя посока, мисля, че в Z, Х, да, ето го флип. Получих, отново е включено Weld Seam при 2.54 означава, че ако сега след това приложа някаква команда за меш, и след като съм направил кривината, следващата стъпка е ето тук отстрани, да се опитам да направя завъртане визуално.
да го преместя. Отново ще приложа завъртане, тъй като не съм доволен много от резултата. И сега ще трябва, ако приемам, че съм добре, ще трябва да преместя към ето така. Сега тук има един тънък момент, че ще трябва да вляза почти до тази линия. Ще трябва да погледна тук как са нещата, дали имам някакво влизане. Ако се наложи и прецизиране някакво, ще трябва да го приложа. И мога да кажа, че това е един доста приличен стол посетителски. Прилича повече на тези, които са в университета. Сега осъзнавам, че малко по-дълга ми е седалката, отколкото трябва. Облегалката, извинявам се. Ако бях спазвал правилата и бях копирал, въпреки че не е проблем да се върна да го направя, но ще имам подравняването. Поглеждам тук дали всичко е добре като приближение и казвам, че окей. Ето този стол може да бъде използван. Какво трябва да се направи, ако трябва да бъда прецизен? Тапи за малки пластмасови тапички за тези кръчета, тапички за кръчетата и тапички за, ето тук, за задната част, за да нямаме такова отваряне. Ето виждам, че леко ми е влязла облегалката в стола. Тези неща също трябва да се поправят. Ако е необходимо, мога да вляза и да избира определени точки. Примерно ето тези, леко да ги дръпна напред, за да прецизирам, примерно ето така, да отида в вътекс. Виждате, че съм след симетрията. Мога да изключа, за да знам къде работя. Сега проблемът е, че трябва да хвана точките. Може би ето тук. Ето така. Като имайте в предвид, понеже ми е включена Soft Selection, може би ще е добре да е изключена този етап. И да се опитам леко да мръдна, но имайте в предвид, че тук долу, където се получиха закръгленията, те също ще последват, така че в случая няма да ми се получи това модифициране добре. Ами,